Здравейте, прекрасни дами! Вие сте с подкаст за жената и с мен, разбира се, Анжела. Темата, която днес ще разгледаме – вътрешна хармония, любов и приемане на себе си. Когато говорим за вътрешна хармония, най-важното от където започваме, според метафизика, е това, кои сме ние точно сега. А вие сте една метафизична същност, многоизмерно съзнание, което се изживява като човек. И в това няма нищо лошо. Въпросът ми към вас днес е, кое приемате и кое не приемате, че сте човек или че сте многоизмерна същност. На следващото ниво, когато разглеждаме темата, свързана с вътрешна хармония и любов и приемане, защото те са свързани и засягат изцяло нас и нашия свят, това е какъв е смисълът на живота, който аз живея. И сега, когато ви задам този въпрос, как бихте отговорили? Според човешката си същност или според многоизмерното съзнание, което сте, така или иначе в квантовия и метафизичен свят? С какво се борите във вашия живот? Къде срещате съпротива? Бариери? Защото когато вие се съпротивлявате, вие спирате да живеете сега. А ето тук се нарушава хармонията. Ето тук започвате да отричате любовта. И отново тук вие се обръщате срещу себе си. Не заставате на своя страна, а се обръщате срещу себе си. И тогава огледално какво виждате като образ в всичко, което ви заобикаля? Хаос, липсата на любов, подкрепа и непрекъснато препятствие. За да обичате себе си, е хубаво да разгледаме един прекрасен тест, който съм направила специално за този подкаст и за вас. И да видите къде какво преобладава като проценти, като съотношение. Готови ли сте? Бъдете искрени и честни, защото точно сега ще направим този тест. Както виждате, имаме 4 колони. Това е примерен вариант, който ви давам. Желателно е всеки един от вас да си разработи индивидуален такъв тест, за да може да види къде има хармония в себе си, къде има съпротива, къде липсва подкрепата към самите вас, към човешката ви същност или към духовната ви, защото те са свързани. Няма как пръстите да работят без тази част и без другата част, нали? Без цялата ръка. Радостта. Доколко вие я изпитвате във вашия свят, може ли някой да заяви сега, че на 100% в момента пребивава в радостта? Ако това е така, поздравявам ви. Страст. На 100% ли живеете страстно в своя живот, с копнежите си, с енергията, която наистина имате? Ентусиазъм. Желателно е да живеете с него, а защото чрез него вие ще случвате чудеса. Вижте колко процента давате и на вярата.
Но вярата не като религиозно учение. Разбира се, тези от вас, които избират като символ религията, подкрепям ви, това е вашият избор, правилно е, така че не се навлиза тук в конфликтна фаза. Идеята е да вярвате в своята енергия, в своята духовна същност, в своята метафизична същност и в своят човешки вътрешен свят. Ако вие се умеете да приемете всичко това, аз ви гарантирам, че вашата вяра ще отваря железни врати, бетонени врати към нови измерения. Дори тези врати ще се окажат отключени за вас и дори няма да ви трябва ключ, освен вашата вяра, избор и действие. Е, оптимисти ли сте? Ако тук също сте посочили висока оценка от 0 до 100 като проценти имам предвид, то добре дошли в измерението на настоящето, на чудесата, на здравите и приемащи се хора. Ето, когато тук вие видите какъв процент от всеки един тук под посочените категории, състояния преживявате, тогава ще видите доколко вие живеете в хармония със себе си, в любов и приемане на това, което сте. Разбира се, при някой от вас тези стойности може да са под 50%, но е желателно да е над 50% отговорът ви, когато наистина сте в хармония или по-скоро се доближавате до нея, ако не сте я постигнали напълно. Тези състояния са наистина важни, защото благодарение на тях вие пърхате от енергия, а вашият енергиен заряд привлича, благодарение на електромагнитното излъчване, което имате, към вас привлича радостни хора, хора с страст към живота, с мисия към живота, с цели, хора, които имат толкова много ресурс, толкова много интересни преживявания, че те ви подават още и още идеи за живота. А именно тогава вие отваряте нови измерения. И след това продължавате напред. Защото вие го виждате. И затова сте оптимист. Отиваме обаче към една прекрасна колона, която отразява един не толкова доброжелателен, както ние го наричаме в кавички, свят. Колко от вас в момента изпитват скука? Просто ми е скучно. И от хора, и от дома ми, и от работата, и от партньорските взаимоотношения, и от каквото там си изброите. Ако тези проценти тук надвишават 50%, не ви препоръчвам. Желателно е до 50% да се изявят. Колкото по-ниска е стойността и клони към нулата, толкова по-добре. Разочарование. Към какво изпитвате разочарование? Към себе си? Към хората? Към живота? Към какво? Всеки е прав за себе си. Всеки разполага със своята енергия. Защо да му се сърдим, че тази негова или нейна енергия са това, което са в материята? Тоест това, което е. В случай за множествено число, което за много хора говорим. Казваме ми са. Така че не се разочаровайте, а продължете напред. Вижте съжаление. Защо съжалявате? Кого ще спасявате? Имате нужда да спасите себе си. Така че се насочваме пак към себе си. Отмъстителни? Защо? На кого? На кого имате да връщате негативно изявление, действие? Не се занимавайте. Това е безсмислено. Страх, тъга, депресия. Ако всичко това горе го изпитвате, ще стигнете и до тях. Препоръчвам ви да се насочите към първата колона и да се фокусирате през целия си живот върху нея. А другата, тя може да бъде една лека опорна, мотивираща точка, чрез която да създавате. Ето защо изпитвате ли нещо от тази колона. Скука, разочарование, съжаление, отмъстителност, страх, тъга, депресия, моментално штракнете така с пръст.
и кажете: аз съм будна, аз съм тук и сега. Аз не се губя в хаоса, защото пред мен е радостта. Това е за днес в нашия подкаст. Ако искате да научите повече за себе си, ви приканвам да се присъедините към моята онлайн академия Модул 1 – Академия за жената на мъдростта. Ще има какво да научите, да доразвиете и да си припомните. Обещаваме прекрасни преживявания. До скоро и до нови срещи!